На първото място е секс беседата в къщата на VIP Brother. По колко различни вида начина се празниш като жена? Само ти казвам ти работи. Те са два начина. Не е вярно, трите. Не го знам третия. Сексологията е хоби на всеки втори, но Жени се оказа истински гуру. Ж-точката знаеш ли си? Не. Не знам къде се намира. Може ти е на бара. Ясно е само коя е Ж-точката на VIP Brother. Жени! Знам влагалище ни другия оргазъм. Клиторен и влагалище? Да. Какъв е другия, не го знам. Сквъртинга? Даже не знам и тази дума какво означава. И аз не знам какво означава. Ива и Кали изглеждат като девствени шестокласнички пред кака си Жени. Когато правиш секс с мъжа ти, така. Или с гаджето, и няма страни с кой. Започвате, ти му правиш свирка, той те лиже. Така. Ти свършваш, докато той те лиже, така. Нали? Но там изхвърляш течност. Така. А повечето ти е онова, дето се тресеш. Така. Разтресохме се вече, давай нататък! В момента, в който ти е адски хубаво, той трябва да си го вкара. Така. И се започва бавно, там ти идва влагалищното свършване. След което, значи, то е свързано с отделяне пак на течност, но тя е малко по-лигава и по-слузаста. Много хубаво, обаче Кали май предпочита да потъне в земята, вместо да слуша тази слузеста беседа. Така. И когато, примерно, той свърши така, вече ти идва времето за сквъртинга и това е за онова празнене, което е като напикаването. Така. Нищо не съм гледала, това съм го виждала на живо. Никога не си гледала порно. Аз съм гледала. Гледала съм, това съм си го виждала. Не, това не се напикават, скъпа, свършват. Да, бе. Ето такава струя вода. Да, бе. И не е пикня, а е свършване. Защото аз го правя. Жени може да е била шеста в света по красота, но по сексуална култура ще излезе първа. Аз съм девствена, начин. Наистина ще ходя си лягам. По-лигава и по-слузаста. Много хубаво, обаче Кали май предпочита да потъне в земята, вместо да слуша тази слузеста беседа. Така. И когато, примерно, той свърши така, вече ти идва времето за сквъртинга и това е за онова празнене, което е като напикаването. Така. Нищо не... На първото място е секс беседата в къщата на VIP Brother. По колко различни вида начина се празниш като жена? Само ти казвам ти работи. Те са два начина. Не е вярно, трите. Не го знам третия. Сексологията е хоби на всеки втори, но Жени се оказа течност. Така. А повечето ти е онова, дето се тресеш. Така. Разтресохме се вече, давай нататък! В момента, в който ти е адски хубаво, той трябва да си го вкара. Така. И се започва бавно, там ти идва влагалищното свършване. След което, значи, то е свързано с отделяне пак на течност, но тя е малко по... истински гуру. Ж-точката знаеш ли си? Не. Не знам къде се намира. Може ти е на бара. Ясно е само коя е Ж-точката на VIP Brother. Жени! Знам влагалище ни другия оргазъм. Клиторен и влагалище? Да. Какъв е другия, не го знам. Сквъртинга? Даже не знам и тази дума какво означава. И аз не знам какво означава. Ива и Кали изглеждат като девствени шестокласнички пред кака си Жени. Когато правиш секс с мъжа ти, така. Или с гаджето, и няма страни с кой. Започвате, ти му правиш свирка, той те лиже. Така. Ти свършваш, докато той те лиже, така. Нали? Но там изхвърляш